Христова. Пред мен е статута на регионалния конкурс Пежо и Пенда. Харесват ли конкурса децата? Здравейте! Наистина децата все повече харесват и изработват все по-интересни и традиционни мартинички, украси, кукли и много красиви неща за този конкурс, чието издание е вече 15-то на брой. Има ли много участници? Да, много участници. Всяка година отчитаме от почти всички училища в град Шумен и от региона. В каква възрастова група има най-голяма? Може би наистина при малките по-голям интереса. Те с голяма сръчност изработват и най-многобройни от майкотенички. Може би възрастта 6-10 години е най-така ползотворна за работа. А какви мартеници обичат най-много да правят с децата? Традиционните Пежо и Пенда все по-рядко, така ми се струва, че се представят на конкурса. Има най-различни, най-нетрадиционни мартеници. Например, тази година журито беше много изненадан от една мартеница часовник, мартеници под формата на шапки, терлички и всякакви такива плетени пособия бяха представени, както и много пана. Изключително много пана за украса. Има ли участници от региона? Има от селата, от село Марково, от село Ясенково, от село Хитрино. Много хубави неща са направили оттам. Кога и къде ще бъде почтено? Всички да заповядат, независимо дали са наградени или просто участници. Нещата на всички деца ще бъдат експонирани в регионалната библиотека на 1 март, точно на празника, в 11 часа ще започне церемонията по награждаването. Лично за вас каква мартеница предпочитате да носите от традиционните? Предпочитам да е направена с естествени материали, но по оригинален начин. Но аз съм председател, Розалина Стефанова, която е етнограф, и Руска Йорданова, която е ръководител на школа приложено изкуство в детския комплекс.